question is what the purpose. Включился. Аз гледах да ги запазва е така. Свързали. Спри. Да, газа ли направо? Да. Хем тихо, хем да се чува, хем да създава нужната атмосфера и в това отношение ще ви бъде много трудно. Страхотно с Руслан се работи просто невероятно. Невероятен учител. Тази седмица и много се радвам, че ми се падна точно тази песен, защото е много готина. Това е много добре се правя.